Студио 3 днес очаквайте. Кои са светските личности на седмицата и защо заслужиха вниманието ни, вижте в рубриката «Звездомания» на Ивелина Кунчева. Кои са най-често жертвите на домашен тормоз и как да се спасим от насилника, към кого да се обърнем за помощ, коментар от специалисти. Има ли основание левицата да сезира Конституционният съд заради актуализацията на бюджета и какви са правомощията на служебния кабинет? На финала, какви са последните новини около поп-певеца Лазър, по кого си пада в новото парче и коя е загадъчната дама от клипа? Студио 3. Всеки делник точно в 4 по канал 3.